Новата детска градина в Софийска община се казва Илинденци. Децата в нея разполагат с всички удобства, просторни помещения и 2,5 декара зелени площи за игра. Соня Богданова е директор от 13 години и също като тях е новодомка. Нашето детско заведение се намира на много приятно място. Има много дървета. По този начин моите деца са отдалечени от градския транспорт и се чувстват като в санаториум. Нашата градина е много уютна. Много скоро ще имаме изградено едно футболно игрище, ще имаме изградена една зона, в която децата да се обучават на безопасно движение по улиците. Успяхме да обособиме един кът прекрасен за рисуване. Успяхме да направим ателие по керамика. Фантастичен физкултурен салон, който е оборудван модерно. Госпожите са много добри, умни и много добре ни обучават. Така ли? Да. На какво са те научили най-много? Да мога да смятам за четните и нечетните числа, кое е по-голямо и по-малко знака. На всичко това те научиха тук? Да. И мене. И тебе ли? Да. И мене. И мене. Всички. Да, и